Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Христо Пацев пита, защо повечето от журналистите, които задават въпроси по време на пресконференциите, са британци, откровенно подкрепят Хамилтън. Защо се позволява това нещо да са повече британци? А относно Sky, те дори не се опитват да скрият предпочитанията си. Вижте, в момента няма ограничение за хората по различни нации, които могат да участват в пресконференциите на FIA, в пресконференциите с пилотите, примерно в четвъртък. Факт обаче, че наистина англичаните са най-активните, имат една вътрешна конкуренция. Основните сайтове, които дават информация за Формула 1 помежду си и реално, тъй като са и с по-голям брой членове, в крайна сметка, The Race, Autosport, Motorsport, те са с много наброй хора в екипите си, които се включват, тъй като в момента пресконференциите са в интернет среда. Не се случват на пистите така, както беше в миналото. Тоест, някой може да присъства на пистата в прес-центъра, но не слиза долу в залата, както беше преди, за да зададе въпроса с микрофона, го прави през компютъра си. Факт е, че останалите журналисти просто не сме достатъчно активни. Смисъл такъв, че никой не е поставил някакво изискване за броя хора от една или от друга нация, които да задават въпроси. Това, че англичаните задават въпроси с конкретна насоченост, че се опитват по един или по друг начин дори да поставят една или друга тема в центъра на вниманието, примерно така както беше в Катар, където на всички пилоти, на всички брифинги, които се състояха преди състезанието, те задаваха въпроси, свързани с случилото се в 48-та обиколка и така темата се държеше много високо. Имат възможност да го правят, правят го, след това една голяма част от останалите журналисти, примерно холандските колеги, не правят същото. Те общо взето се интересуват от изказванията, които да речем ще направи Хорнер, ще направи Макс. Съответно ги транслират към своята публика и малко или повече изолират онова, което е като мейнстрим. Докато и останалия свят следи това, което задават в крайна сметка английските журналисти, но не са само те. Примерно Associated Press или други представители на други нации задават и други въпроси. Сега, примерно пресконференцията продължава 30-40 минути, от тях се вадят 5-6 минути, от които се правят тези основни материали, които повечето хора виждат в сайтовете, които се превеждат, разбира се, и в България от по-голямата част от медиите, които по един и по друг начин отразяват Формула 1. Но няма някакво ограничение в това отношение. Просто според мен такава е картината в момента. Окей, Фернандо Алонсо примерно казва, да, това момчета, вие сте повечето англичани, които задавате въпроси. Факт е, но примерно неговите испански съграждани почти не задават въпроси. Аз съм бил на адски много пресконференции през годините. Тези, които са си най-активни, които действително опитват да поддържат до някъде напрежение, темата да правят, с самите те. Няма обаче от страна на организаторите на FIA някакво толериране в тази посока. Просто хората го правят по начина, по който те смятат, че трябва да го правят. И пак казвам, те имат и една вътрешна конкуренция, всеки гледа да зададе. Ако Autosport зададе въпрос, следващия е на The Race. Сега, може би най-активни са, да речем, от германския моторшпорт. Там има един приятел, който задава. Михел Шмидт също в автомоторен шпорт, но той въпроси, примерно, на пресконференциите не задава. Той се опитва да вземе тази информация от хора, които познава добре в падока и тъй като има изключително добро реноме, тя по един или по друг начин стига до него, а някой път, разбира се, съвсем умишлено, някой от големите отбори, заинтересована страна, подава информация към подобен журналист. А за Sky, окей, много хора гледат Sky и това, че те са за Хамилтън, също не мисля, че трябва някой да бъде изненадан. В крайна сметка, окей, те до някъде имат статут на официална телевизия, техния екип години наред си спомняме, говорили сме, че беше по-голям отколкото на някои от отборите във Формула 1, хората, които са там, осветители, оператори, коментатори, говориме за екип от 7-8 души коментатори, които са извън Мартин Брандъл и Дейвид Крофт, които са зад микрофона, примерно по време на състезанието, но хора, които коментират тренировките, които коментират събитията на пистата, обиколките, Карунчандок, Дженсън Бътън Хил, адски много хора работят в тази посока. Сега това, че присъствието им е към
техния сънародник Луис Хамилтън, също си мисля, че е напълно разбираемо. Просто всеки е свободен да избира информацията, която иска да получи, по начина, по който може да направи това. Все още, примерно, остава една част от, да речем, сещите с Тото Волф на немски език. Някой може, ако иска да следи само този канал, или италианците също задават въпроси и само на италиански език на брифингите на Ферари, така че съществува все още всякаква възможност и за някакво така, някакъв тип комуникация на други езици, но английския и английското управление във Формула 1 са в момента абсолютно безалтернативни. Сега, в миналото как беше съвсем различна тема, но събитията са такива в последно време, че това е картината, която имаме. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.